Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Максман. Днес играем играта Run за мобилен телефон. Започнах от първо ниво, за да видите какви са първите нива, как да ги минете по-лесно или да видите как ги минам аз. Ето тези пропадат, както виждате. Ето вече сме четвърти. Това ще е някакво кратко клипче на играта, ще е един епизод. Имам да е кой знае какво. Ето така. Не знам колко ще е дълго това клипче, колкото мога. Но предполагам, ще е около 3 минути. Може би 3 минутки само ще са достатъчно. Сега само ще мина това ниво и ще ви покажа аз докъде съм стигнал. Така, отивам на мап. По-скоро мисля ето тук да продължа. На някакви не знам какво. Не знам какви точно не ги разбирам. И аз съм с някакви кънки. Така съм направих човече. Има някакви, мисля, че има да си купиш човече. Но аз не знам как. Да, по-нататък е трудничка играта, иначе първите нива са много лесни. Не наказвам колко. И успях. Не! И скоро ще направя поредица на Терария. Пак за телефон, защото също компютърът ми не е хубав, слаб е. И не мога да снимам на компютърни игри. Нито да си ги купя. Но се наслаждайте. Само да кажа, ще качвам няколко клипове на ден. Ще правя някакви поредици. И така. Надявам се да ме харесате. Коментирайте. И да, това беше от мен. Аз бях Максман и до следващия ми клип.